ориентирайте се на Айде, баба! Снимаме. Ако знаем какви сте готвачи, уважаеми колеги, всичко това, което го виждате, е изработено от децата от клуба, който функционираше тая година Европейска кухня. Какво да сготвяме един в страните от Европейския съюз, сега ще имате възможност всеки един от тях да ви каже какво точно е изработил вчерашния следобед. И аз не съм направила нищо, значи мои са само идеите и напътствията специално за оформлението на тези продукти, които ги виждате. Давам думата на Теодора, какво тя е направила. Това е най-европейска да бъде виждам. най-българска. Да, това е най-европейска. Теодора, ти ли направи боба? Двамата. Значи има домати, краставици, маруля, репички, цвекло. Цвекло дали има и дресинг. И дресинг. Ние също направихме кекс по-гръцки и ролов. Добре. Соления кекс има салам, селени и кашкавал. Някакво специално. Брашно и Кристина. Аз се правих с малко от нула, ама аз се научих. Правих с било брашно и запалих така кафяна. А вие какво направите? Какво направите? Салата с макарони. Тук е И био макарони. И ролото. А тортата кой беше направен? И какво има от тортата вътре в глазата? Шкоти. Има сметана за тренинг вътре, горе с кафе, с шоколад през си, черешни, вътре има пишки. Са нарязки. Има и кафява захар. Поздравления. Ако идете всички, аз си е диетично, бе. Всички. Айде заповядайте, вземете си го. Те да разрежат кекса, тортата на парчета. Ами до година приемате ли цивилни граждани в Корсари? Да се научили за кои са правили на Бога сложи добра, че би го правили. Джорджи, имаш някакъв биосол. Джорджи. Биоджорджи. Да, от градината на базата. Биоджорджи. Айде, ориентирайте се на Айде, баба! Айде, баба! Вземе една лъжичка. Каквото иска това да се отдели. Вилички има лъжички. Вилички има лъжички, няма за Бога. Само За мен оставете от европейския боб. Горе има нож, ама него не реже добре. Ето има нож. Ето. тук има ли, че съм видяла? Не само Няма да видим сега. Тази също тази салата. Не салата ми кекс със соление. Значи казва се гръцки кекс, така ли? А защо се казва гръцки кекс? Обаче са си помислят да ме вземат. Защо се казва яйца по панагюрски? Се казва гръцки кекс. Този кекс какво има? Сте видели има вътре? Междучасен има вътре? Пламен тортата. Шкотката има солена. Тази е солена.
Баба, ти взимаш ли участие? Не, само двамата, само аз не сме го правим. Не, може да се притесняват, защото